има някакъв пазач. Коста. Добре, че ми каза, нещо хубаво. Къде влизате, бе? Касата, бе. Касата. А тук какво има? Тук е било урожай втори. Урожай втори. Кинила е нитка. И някаква хвала, че те се е случило. Не, той се пуска. Хора. Мирка вече. Чай пусна лайтнинг. Чу. Как се пуска? Това ли е било, брат? Днес аутфита. О, светят ми обувките. Хора. Моите, виж. Виж. Хора. Виж моите. Аз не знам, Ма хора. Моите не светят. Тук някой каза, че има пазач, където... Пажач. Има пажач. Верно Има пазач. Май да. Има пажач. Аз съм чул, че има някой, който пази тук вътре. И дай. Не, верно, не светвам. Ба, не знах, че ми светят каве. Дайте по-добре да бягаме. Откъде са хора? Не бе, дайте надолу да вървим. Там пише голяма зала. Тук пише голяма зала, искам Да не ни скепи някой пажач. Нали Мирка? Ма тук верно ли има някой, където пази? Ще минеш ли? Идвай бе. То, как ми да аз съм яла? Чук нещо! Бягайте! Чук нещо, бягайте! Бягайте! Мале, чук нещо!